Пети международен фестивал на монодрамата, Световен форум на изкуствата към звездите. Варна 2014. С финансовата подкрепа на Община Варна и в подкрепа на кандидатурата на Варна за Европейска столица на културата 2019. Със съдействието на Студио Палас, Театър Българан, верига ресторанти Годзила, хотел Черноморе, Амано, вила Юстина. Световен форум на изкуствата към звездите. Под егидата на ITI ЮНЕСКО. Искам да ви кажа, че ми писна от правителства, парламенти, не знам какви си конституции, закони за донадена стойност, закони за дъжда, облаците и така нататък. Тие хора, горе, дето ни управляват толкова години, не разбраха ли какво му трябва на този народ, бе? Закон за минимална цена на алкохола, точка, край. Защото българин е така устроен. Като удари няколко питията и вече всичко му е точно. Всичко му е екстрегове. Сега Министерството на здравеопазването иска да се дигне ръждаемостта. Писах ими на тях. Гласувате закон за минималната цена на алкохола и нещата се оправят. Защо? Защото като удариш няколко питията в кръчмата и се прибереш в къщи и твойка ти се вижда по-хубаво от най-хубавата манекенка, яйде! От идеята се не види, се гласува този закон за минимална цена на алкохола. А на здраве да сте живи! Оба! Не става въпрос в тази песен за вас. Става въпрос за тези, които ни ръководят толкова години. Нашата мама до кога? Някой ден, но не сега, всичко ще ни е наред, без кралфи и мама. Нашата мама до кога? Някой ден, но не сега, всичко ще ни е наред, но вече ще ни няма. Нашата мама до кога? Някой ден, но не сега, всичко ще ни е наред, без кралфи и мама. Нашата мама до кога, някой ден, но не сега, всичко ще ни е наред, но вече ще ни няма. Общията! Благодаря ви,